Здравейте! Днес в творчеството на Емарт ще ви представя как да се направите едни интересни обици от текстилни цветя. Ще ви представя и материалите, с които ще работя. Както виждате, тук имам най-различни текстилни цветенца в различни цветове. Тук са ми готовите, ще ви покажа после. Ще ни бъдат необходими най-различни метални крайници, това, което е за също винчетата, основите за самите обици. Тук имаме други накрайници. Ще ви покажа няколко различни начина, как лесно може да се направите много красиви обици сега за пролетта. Ето тук аз имам вече едни готови. Забравих и да спомена, че имаме и перлички полусфери, с които украсявам самите цветенца. Както виждате, това са различни форми, различни големини и цветове на текстилни цветенца, които примерно аз лично съединих по този начин. Може да се направите по-обемни, като естествено си слагате повече от цветчетата едно върху друго. Виждате, направила съм от този модел 3 в различни големини, както казах. А тук тази съм направила на халка заедно с този тип на крайник. Ще ви ги покажа как ще се направят. Като начало, както ви казах, ще ни бъдат необходими ето тези метални накрайници. Вижте, имам и една идея по-големи също, в зависимост от дупчетата, която има и съвсем големи, ето от този тип. Като след това ще си поставим и винчето отзад. Ще ви покажа ето този модел, колко лесно става. Това си е готово цвете с тиченка. С топлия силикон ще поставя в центъра малко от него. Залепяме на крайника. Ще направя и с другата. И ето, че, както ви казах, единственото нещо, което остава да сложим, са металните винчета. Има и силиконови, може да разгледате в сайта на Emart и да си изберете подходящо за вас винче, както и накрайник. Ето, че ще ви покажа и втория модел. Както ви казах, тук имам двечки от цветенцата. Може да си комбинирате и най-различни цветове. Примерно, може да си направите или пък, примерно, в средата да си го поставите това. Както на вас ви харесва. Стават много лесно и бързо. Поставяме си в средата. Затягаме с винчето, за да ни мърда. И ето тук ще ни бъде необходимо една перличка. Също може да се избирате каквото на вас цветове ви харесва. Това са перли полусферички. Може да си поставяте и камъчета. Също, както ви казах, Емарт разполага с богато разнообразие от различни текстилни цветя, камъчета, перли и пластмасови. И ето, че отново този тип обици, втория, стават също много лесно и бързо. Ето, че ще ви покажа последният модел, който е на халкичка. Както виждате, тук имам халка, която от едната страна се отваря. Ще се вземем цветенцето и тук в близост до тиченките ще се направя една дупчица. След което ще промушим
калката. И ще затворим. След като промуших халкичката, тук, както виждате, има един отвор, който трябва да поставим една метална малка халка, за която да захванем и горната част на обицата. Съвсем леко, по този начин, като вкарам и разширя, аз ще разширя малко халкичката. Вкарваме. След това поставяме горната част и ще затегна халката. И ето, виждате колко лесно се получиха обиците, които може, както ви казах, да си изберете и различни цветове, най-различни перлички, както ви казах тук. И да получите ни ефектни обици. Мисля, че станаха много добре, така че ако ви е харесало нашето видео, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известие. До скоро!